И здравейте хора, аз съм Evil Play BG. Може би Слак. Тук при мен са Калоян, в смисъл Solis Gaming и Just някой си Fire там, не знам как се казва това. То тук някакъв рандом пич. Така от скайпа ми добавихме. Да, нали. Отивам до хомето ни, тук значи това е някакво рандом сървърче пак. Защото, вау, тук сега ще има някакъв рандом евент. И аз съм рандом тъп на куче. Не, рандом, просто си по-рандом. Чука взимам брош. Аз може да не съм на сървъра. Чи. Трябва. Тук взимам някакви рандом неща, да. И сега ще ограба хората, с които живея. Защото съм долен педерас и аз много ги мразям. Само дето нямам такова. Няма такова, бе! Абе няма ли такова? Бако, къде не мога да какво няма, бе? Нямам каска и такова. Май имам фендър чиста. Бабам! Копеле мазно. Майко, брат ми пръдна, човек, направо ще... Брат ми пръдна, тук са maybegazarите.com. Така. Забележете логиката, аз тръгвам се правя такова, за първ път работя с общество. Да, и скоро чакайте още един спид-арт от... Некво рандом, сигурно ще е скелет, може и на хора да е, не знам. Вече ще почна сигурно да правя спид-артове на такова. На хора така ще правя за услуги, пък може да... Fire PvP, някакво такова. Аз играх в него. Да! Сериозно ли е? Да, бе, човек, ние вчера след едно не ходихме половин час да ме водите до къщата. Да, следно, че ли беше така. Отивам на Warp. То сървър много лаги или на мен просто ми лаги. Не бе, да, това напомня за това. Ома гъкът, на това е в кадър, човек. Това е в кадър. Кой в кадър е? Погледнете. Това е в кадър. В кадър е. Бържо. Ще остава там. А? Започвам читвам. Пускам първия трак, после пускам втория трак, после пускам третия трак, после направо се осрах. Значи сигурно не се чува много силно, затова ще говоря по-силно. И си реп, ще си реп на броните, те са репнати. Да си репна, всичко е така. Въпреки снимам с 5 FPS, 10 FPS. Сервер is full. PvP. Майко. Днеска бях в такъв сервер, дето... ето! Значи сервер се казва PvP Fireplay PvP. Не е хубаво името, само да кажеш, по-хубаво щеш да е. Това лично ще го пратя на Дарко. Мислех преди малко да снимам сервера на Shadow, ама... Той е долен гейф и... Така. Там лаги направо... Там лаги повече от по България. Ко стана, бе? Чакайте. Чакайте, че аз се прозявах, ядох си бананите. О, сигурно само моят сервер ще бъде включен, защото шибания му хостър дойде на линия. А той дъкито няма такова.
Той дъкито да няма гледа то клип тече. Няма страшно. Искам само да кажа нещо много важно. Да. Значи, абонирайте се за мен и Виви. Не, защото не ми се съставя. Така. Второто и после най-вече за мен, ама аз така съм питала, майки. Как са абонирали? И второто, което искам да кажа, да му кажете как се работи с Photoshop. Аз знам как се работи. Тя ме ще да ми каже как се работи с Photoshop. Майко, пак бъдна всичко е. Не, човек просто ме е мързал ме да ти обясня 3-4 часа как се работи с Photoshop. Той сервера пуснат ли е, бе? Тя каже как да се отдебела линейка, като ги подчертава кое е важно за години и как да се отдебела сега. Чакай, бе, педал. Изхабиха ми сета, трябва да си го репна. Добре, компа да ми е това, така че аз да това клипи какво. И пак от тази дискусия, за вчера играя малкият блит и съм там на канал връзки. Ой, кой познаваш? Владката? Кой познаваш, бе? Венко, и той ме насочи към плащика. Венко, човек, аз познавам, значи от Mountain Blade няма човек, който аз да не познавам. Виж, познавам, сега ще такова човека. Там да съм бил дискусия преди малко. Човека, чакай, кой пич да добави в клана? Кой пич да добави в клана, как се казва? О, това, той Мортал, върнал ли са? О, и аз почвам от утре, почвам и аз да снимам на Mountain Blade. Immortal, той не е Immortal, ай да е Immortal, ама да бъде. Не е да е Immortal, почти, не е такъв. Да е Immortal, да бъде. Човек, не мога ми обясни, защото играя от 2-3 години Mountain Blade. В момента знаете ли къде съм? Не, къде си? В майка си путка. На War Paint съм в дупката. И имам един резервен, защото имам два резервни, защото да съм нещо. Защо им да го бием? А, къде си, Евилен? Сега ще ме намериш. Ама виж, не знаеш къде си, човека си. Къде си, бе? Ето ма, тук съм. Ти в дупката ли си? Чайче убиваме Нина и чайче Нина убива. Психачи! Бутнаха ме в дупката! Ей, да бях с хака. Това го казах в кадър! Биги! Манец! Биги, копле! Що биеш мене, бе, манец? Е, да бях пуснал килаврата, да бях пуснал, бе. Просто ще да ги скапя. Уахахахаха. Убиха ма. А, не са, ма. Охоска. Стренката и сега ще ги дупче на гъс, ще ги правя. Не знам аз. Брат, свикнах да цъкам хикси. Бийте го този путло. Айде, бе. Да. Крима, ще умра. Кучко, кримала. Ще гледам. Човек, как да бягам, като направо ми лагва като насрано. Бати, не мога да си представиш какъв е този необразен млак. Игра с 5 FPS. Право се цепи мутлак. Спасете мен, че аз ли ма в момента, ай. JK Johnny, I beat you, бе. Ой, чуха, ма бих ти, бе. Проститутки на Гълъм Legendary. Мечо ли? Айде, мъртъв съм. Таз путка пак ма притисна въгъла. Ай, таз путка си.
Майко, тук става невъобразимо PvP, бе. Само лук, смятах, ма ти не знае. Да, бързо бягай, докато ти лагна фирма. Чакай, да, чакай. Крийте ме. Кри ме. Ти трябва място. Охо! Успях да избягам! Какъв съм? Ко съм про? Добре, след ми мега ме строши. Не, лате, помагайте да бием калибрите, да му вземем. Който мисля, че е най-малък. Гледай го, половин година го бия този зле. О, аз си репнах сета, той беше на макс на хавен. Уарп. Чакайте си намалях за козвечек. О, достигни ли аз тук, бе? Видео настройки. Яркост. Слушай, ето, почвам аз. Расуман. Расуман, аз път бой! Тъкмо да го бие, си знам легендарката, бе. Не, как ще достигна? Извинявам, че пиша докато снимам. Майко, аз съм изирот. Аз снимам вече много време, мисля да спирам после и да продължа поредичката. Цели 10 минути сме, брат. Много. Цели 11, бе! The big boss, мама, джама, мама. Айде сега ще се връщам в моят сървър. До скоро, хора, и кайте чао, бе. Чао. Ай, то с другия олигофрен няма ли кай чао, бе. Добре, ай, чао, хора, до скоро.